Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Мартин Георгиев се интересува от ранната кариера на Михаел Шумахер. По какъв начин той стигна до Формула 1, какви са резултатите му в картинга, в малките формули и как в този ранен период един вид той изгря като звезда във Формула 1. Вижте, истината е, че Михаел Шумахер, за разлика от някои други пилоти, в ранната фаза на своята кариера никога не е блестял по начина, по който примерно изгря един Джордж Ръсъл, нали, или Шарл Люкляр в модерната формула, с много страхотни успехи в картинга, за Макс Верстапен да не говорим. Нали, и с те дори Шарл и Ръсъл са по-ярки примери, защото са титли веднага. Формула 3, Формула 2. Много силно представяне в картинга. При Михаел Шумахер никога не е имал чак в такава степен блестящи резултати. Да, добри, всеки може да седне да прочете статистиката, но при Михаел дълго време примерно се говореше, че Хайнц Карл Фенсен е по-талантлив от него като чисто каране. Или Карл Вендлингер има по-вярната техническа представа за развитието на състезанията за издръжливост. Михаел беше част от екипа на Мерцедес в състезанията за издръжливост. Тогава всъщност Заубер, това предприятие, което днес е Заубер Алфа Ромео, беше мястото, на което те правеха колите си за Люман. Но и в Люман не беше до такава степен, нали, някаква суперзвезда Михаел Шумахер, защото имаше други много по-опитни пилоти, но Шумахер блесна в момента, в който започна да работи във Формула 1. Знаете, че той имаше изключително голям шанс с попадането си в спорта заради ареста на Бернар Кашон в Великобритания, нали, цялата история с таксиметровия шофьор и така нататък. Изведнъж се отвори възможност за Михаел от 91 година на СПА като пилот на Джордан и там блесна. Там просто показа скорост, кариера, бързина и изключителна воля за победа, която веднага беше забелязана. Бърнияко Остън искаше от години германски пилот да намери достатъчно силен, мотивиран. Тида в Бенетон с Бриаторе и така нататък вече кариерата му се разви. Но Михаел просто не е разполагал и с онази техника, която част от неговите съперници са имали, за да бъде така силен пилот по начина, по който това се случва. Аз никога няма забравя да има мой разговор с Вили Вебер, неговия менеджер, който ми каза, че обърнал внимание на Михаел. По-скоро са му обърнали внимание на Михаел, не толкова като скорост или като някакво супер представяне, колкото като постоянство, примерно да минава на едно и също място на пистата. Неща, които се забелязват от експертите тогава, когато следят кариерата на един пилот. Но, нали, затваряйки темата, Михаел с появата си в формулата беше ясно, че идва един много силен, много талантлив пилот, но неговите резултати след това дойдоха в следствие на изключително упоритата му работа и така бих казал денонощен труд, който той хвърляше в подготовката за всяко състезание. Особено в годините в Ферари, тогава още можеше да се правят тестове, телеметрия, работа, за да се стига до тези успехи. И пак в финалната част от кариерата му пак имаше така съмнение за това дали е най-бързия, дали Мика Хакинен е по-бърз от него, дали Фелипе Маса или Рубенс Барикело дори в конкретни уикенди не са по-бързи, но като цяло Михаел беше изключителна класа и тази работна култура, този изключително силен мотив и мотивация на целия отбор, който той даваше, водеше до тези успехи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.